Чай, че аз видео взех да снимам. Значи искаш отдалечен кадър да е. Да приличаш на нещо. Еми... Какво сега, да спирам да снимам видео ли? Първото видео за YouTube канала, няма ли да е това? Не. Порке? Водата отдолу ли минава там? Чакай, да там минава там. Да, виж как слиза пут. Ето ти е тук и слиза надолу. Да. После пак излиза от тук. Ти виж колко много там пак. Те са го насипали да могат да минават Да, сигурно. с тракторчетата и с кончетата. Ти знаеш, че тази река е златодобивна. Да. Средногорска. Искаш може да потърсим за злато. Може. Нямаме оборудване. Лапките, чуваш ли ги лапките? Какво ли са той? Козички? Ехе. Малка част от селото. Много яки. Маратонки ли са? Какво е това? Да. Как ще слезем? Ние хубаво На чупка. Хубаво се изкачихме, но как ще слезем въпроса? Ето и така. Кухо ли? Може да има нещо да... И аз сложи ухо отдолу да чуеш. Може да скочи някой му. Дали ще чуеш грохота на планетата. Вършиш ядрото. Къде ще слезем? Лазък не съм някаква места. Всяко може да заснемеш как падна. Лазък на някаква места. Айде кажи чао.